Вот и Москва. Он уже большой, он сам может. В эту сторону. Почки спусти. Вот так вот. Теплоход, музыка играет. Телефон. Ой, ще кльово. Давай, Москва, кажи на български, Москва. Москва. Здравейте, българи. Здравейте, българи. Какво правите? Ася, здравей, Ася. Скоро ще дойдем при тебе във Велинград. Всички велинградчани. Да. Много поздрави. Да. От Москва. Да?